България – страна с ключово географско и икономическо местоположение. Част от Балканския полуостров, тя е важен търговски мост, свързващ Западна Европа, Близкия изток и Азия. Като член на Европейския съюз и НАТО, България предлага икономическа и финансова стабилност, стимули за инвеститорите, високо квалифицирана работна ръка. Предвид актуалната геополитическа обстановка, страната ни се очертава като изключително благоприятна дестинация за релокация на производства и инвестиции, така наречения nearshoring. Национална компания Индустриални зони е търговско дружество 100% собственост на Министерството на икономиката и индустрията на Република България. Компанията проектира, развива и управлява индустриални зони и паркове с първокласни локации, транспортни връзки и изградена инфраструктура. Дружеството управлява 13 проекта с обща площ над 8 милиона квадратни метра. Вече работят индустриалните паркове в София, Бургас, Видин, Русе, Свиленград, Варна и Стара Загора. В процес на развитие са проектите в Кърджали, Карлово, Симитли, Телиш, област Плевен, Суворово, област Варна и София Запад. Индустриален парк София Божурище е приоритетен проект на Национална компания Индустриални зони. В парка край София вече реализират своите проекти за над 610 милиона лева, повече от 37 предприятия, които разкриват над 2000 работни места. Компаниите, които работят на територията на парка, са от секторите автомобилна индустрия, телекомуникации, електроника и електротехника, складиране и логистика, биотехнологии, хранително-вкусова промишленост и други. Индустриален парк София Божурище е притегателно място за привличане на инвестиции чрез nearshoring, препозициониране на производства и инвестиции от по-далечни локации, например Азия, в съседни на компанията майка държави, които предлагат конкурентни условия. Също така, Индустриален парк София Божурище е пример за скъсени вериги на доставка чрез концентриране дейността на взаимосвързани производства в една локация. Един от най-големите инвеститори в парка, германската компания от автомобилната индустрия Бер Хела Термоконтрол, използва в производствената си дейност компоненти за автоматизация, произвеждани от други, по-малки компании, чието цехове и складове са локализирани в парка. Друг пример е дейността на датската верига за мебели и обзавеждане Юск, чието логистичен център, който е най-големият в Югоизточна Европа, използва поддоставчици с производства в парка. Индустриален парк Видин е атрактивен проект, който е разположен в близост до Дунав мост 2 и пресечна точка на трансевропейските коридори 4 и 7. Граничи с железопътна линия и пристанище и разполага с добре развита инфраструктура. С цел рехабилитация и модернизиране на наличната инфраструктура, както и изграждане на нова такава, Национална компания Индустриални зони ще разчита на средства по Националния план за възстановяване и устойчивост, по фонд Условия на труд и по други европейски и международни програми и проекти. Свободна зона Русе е значим регионален, индустриален и търговски център в североизточна България.
Зона с отлична инфраструктура, разположена до най-голямото речно пристанище в България, както и до трансевропейските коридори 7 и 9. Съществува проект за изграждане на интермодален терминал. Индустриална зона Свиленград има стратегическа локация до границите с Турция и Гърция. Има и пряка връзка с трансевропейски коридор 4, свързващ Европа с Азия. Транзитна търговска зона Варна предлага терени с изградена инфраструктура и производствено-складови помещения. В развитие са и нови проекти в региона. Национална компания Индустриални зони има успешни действащи съвместни проекти и с местната власт. Такъв е Индустриален и логистичен парк Бургас в партньорство с община Бургас. В зоната развиват дейност над 35 компании. В развитие вече са и нови проекти в така наречената фаза 2, за която са предвидени допълнителни 600 декара земя. Друг проект е Индустриална зона Загоре. С подкрепата на Национална компания Индустриални зони ЕАД и община Стара Загора през 2019 година стартира проектирането и изграждането на индустриалната зона, която днес има урбанизирана площ от над 115 декара с напълно изградена подходяща инфраструктура и комуникации, както и удобен паркинг, за да отговори на нуждите на своите инвеститори. Над 70% от терените вече са продадени. Национална компания Индустриални зони се стреми да изгражда и развива индустриалните паркове като умни зони – Smart Industrial Zones, с фокус върху дигиталните решения и иновациите. Ето защо последните два проекта на Национална компания Индустриални зони, високотехнологичен производствен парк Симитли и Индустриален парк София-Запад ще бъдат реализирани въз основа на концепцията за интелигентен индустриален парк с изградена смарт инфраструктура, на територията на който ще се реализират съвременни и чисти производства с висока добавена стойност. Проектът за изграждането на високотехнологичен производствен парк Симитли чрез привличането на инвестиции представлява огромен потенциал за стимулиране на местната икономика, създаването на заетост и благоустрояване на публичните терени в условията на световна икономическа криза. Проектът Индустриален парк София-Запад е с уникална локация, разположен на практика в столицата на Република България, в рамките на околовръстния път на град София. Индустриалният парк е стратегически достижим за 10-15 минути с автомобил от центъра на София, което ще позволи използването на всички административни услуги. Компанията ефективно проучва и използва всички възможности за привличане на европейско и друго финансиране за развитие на българските индустриални паркове и зони. Чрез партньорство с още 15 общини и областни администрации в цялата страна, Национална компания Индустриални зони разширява портфолиото си от терени, които да бъдат предлагани на инвеститорите.
Инициативата Fast Tracking Success на Национална компания Индустриални зони подкрепя настоящи и нови инвеститори в държавните индустриални зони чрез набирането на млади и подготвени кадри директно от университетите. В рамките на програмата е установено сътрудничество с редица висши учебни заведения и професионални гимназии. България предлага на инвеститорите ключови предпоставки за успех: квалифицирана работна ръка, благоприятен данъчен режим, ниски оперативни разходи, достъп до европейските пазари. Благодарение на положително развиващите се икономически условия, страната ни заема второ място в класацията на най-иновативните държави с доход над средния в света. България е на първо място по иновационна ефективност и постижения в сферата на иновациите в Югоизточна Европа според Global Innovation Index 2021. Избирайки Национална компания Индустриални зони, инвеститорите могат да разчитат на пълната ни подкрепа на всеки етап от реализацията на инвестиционния си проект.